Здравейте, приятели! Вие сте с Тия Лайкрафт и днес ще ви покажа как да се направите ето такава красива диадема. За да разберете как, останете с мен. И така, нужни материали, декоративни цветчета, диадема естествено, пазелки и някаква любима стара играчка. На мен любимото ми животно е панда, затова намерих някаква стара играчка и ще я добавя. И здраво лепило, като може да го използвате с помощта на повърхностите или ако имате и силиконов пистолет. Нека да започваме. И така, първо ще започна с декоративните цветчета. После ще добавя панделка. Не забравяйте, ако тия лаят ви е харесал, да му дадете един палец нагоре, да се абонирате за канала ми, за да гледате още такива клипчета и да натиснете камбанката, за да получавате първи известия, когато кача клип. Напишете ми също така долу в коментарите дали вашата диадема е станала красива и дали вашите приятели я харесват. Чао от мен!